обущар. Това е историята на един беден обущар, който живял в едно малко селце с жена си. В селото нямало толкова работа и скоро останал без пари дори и за храна. И така един ден той решил и казал на жена си: повече не мога да стоя така. Тук нямам никаква работа. Трябва да опитам късмета си в големия град. Може там да си намеря някоя хубава работа. Обущарят отишъл в големия град. Вървял по улиците и викал: купете си нови обувки! Купете си нови обувки или донесете старите си, за да станат като нови! Купете си лъскави нови обувки! Купете си нови обувки! Купете нови обувки! Първият ден обущарят нямал работа. На следващият отново тръгнал по улиците на големия град, като викал: купете нови обувки! Купете си обувки! Една жена го повикала: господин обущар, моля те, поправи тези обувки. Разбира се, госпожо. Обущарят седнал на прага пред къщата и закърпил обувките. Ето, госпожо, обувките са готови. Колко? Една медна монета. Заповядай. Той взел парите и си тръгнал. Щом стигнал до следващата улица, друга жена го повикала и го помолила да поправи обувките й. Ето няколко чифта обувки. Моля те да ги поправиш. Обущарят поправил обувките, взел парите и си тръгнал. Днес изкарах доста пари. Ако работя все така, скоро ще събера достатъчно и ще си купя магаре. Работил много усилено и след няколко дни имал 4 златни монети. С 2 от тях си купил магаре и решил да се прибере у дома. На следващия ден събрал всичкия си багаж и потеглил към къщи. По пътя си минал през една гора, където видял банда крадци. Господи, спаси ме! Крадците ще вземат всичките ми пари и аз отново ще бъда беден. Какво да правя? Обущарят бил много умен човек. Не се оплашил и измислил план. Вързал едната златна монета на врата на магарето и продължил напред. Крадците го пресрещнали. Давай парите! Хайде, бързо! Чакайте! Аз съм един беден обущар. Нямам нищо друго, освен това магаре. Моля ви, пуснете ме. Щом чуло това, магарето изревало и златната монета от врата му паднала на земята. Така ли? Тогава откъде се взе тази златна монета? Как смееш да ни лъжеш? Спрете, спрете! Добре, ще ви кажа. Това магаре дава злато. Ето откъде идват парите ми. Добре, продай ни магарето и ще те пуснем да си ходиш. Не, за нищо на света. Ако го продам, ще остана без нищо. Ще ти дадем 50 златни монети за него. Добре, но трябва да се въртите и при всеки един от вас да стои по един ден. В противен случай ще се сбиете за парите. Обущарят продал магарето и тръгнал към дома. Бил толкова щастлив, че получил златните монети. С парите си купил птица ферма. През това време крадците стигнали с магарето до скривалището си. Главатарят им казал: като главатар на бандата, аз пръв ще взема магарето при мен. Крадците се съгласили с главатара си и през нощта магарето останало в конюшнята с него. Той искал да вземе парите още щом се събуди. На сутринта, когато станал, видял, че в конюшнята нямало нищо. Претърсил навсякъде, но нищо не намерил. Разбрал, че обущарят ги е измамил. През това време дошъл един от крадците. Главатарю, ти си взел златото. Кажи ни колко монети ти даде магарето. Сам ще разбереш, когато до вечера вземеш магарето при теб. Главатарят не казал нищо на никого, защото искал да се увери, че е прав. Един по един, крадците взимали магарето при себе си и никой не получил нищо.
Всички разбрали, че са измамени. Главатарят ги извикал при себе си. Обощарят ни измами! Сега ще му дадем урок! Продаде ни това обикновено магаре за 50 златни монети! Трябва да си върнем парите обратно и да го накажем за това, че ни направи на глупаци. Да, да тръгваме! Крадците се запътили към дома на обощаря. Той работел в градината. Видял, че те идват и се втурнал към къщата, за да каже на жена си. Чуй ме внимателно. Когато дойдат крадците и те попитат за мен, ще им кажеш, че съм в градината. После изпрати кучето ни Майло да ме повика. След като казал това, се скрил зад къщата. Малко след това пристигнали и крадците. Къде е обощаря? Повикай го! Искаме да си поговорим с него. Той отиде в градината. Ще изпрати кучето да го повика. Майло, иди и извикай господаря си. Кажи му, че някакви хора искат да го видят. Това какво беше? Майло наистина ли ще повика мъжът и да дойде? Разбира се, той всичко разбира. Когато искам да говоря с него и той е в градината, просто изпращам Майло при него и той му предава съобщението ми. Докато крадците разговаряли с жената на обощаря, той се появил. О, ти ли си? Майло ми каза, че си искал да говориш с мен. Нищо не получихме от магарето. Ти ни излага и ни измами. Чуй ме, явно е станала някаква грешка. Всичко, което имам, го дължа на магарето. Добре, вярваме ти, но трябва да ни продадеш и кучето. Не, за нищо на света не мога да го продам. Ще ти платим 40 златни монети за него. Обощарят първо се дърпал, но после се съгласил да им продаде кучето. Крадците взели Майло и си тръгнали. Когато пристигнали в пещерата, главатарят им казал, че кучето ще остане първо при него. Останалите го послушали и си тръгнали. Главатарят повикал дъщеря си Камила. Слушай, Камила, отивам на работа. Ако някой дойде да пита за мен, изпрати Майло да ме повика. Добре, татко. След известно време, дошъл един човек и помолил дъщерята на главатаря да извика баща си. Чакай малко, сега ще го извикам. Майло, иди и кажи на баща ми, че го търсят. Майло побягнал от дома на крадеца и вместо да отиде при главатаря на крадците, се върнал право при обощаря. Когато главатарят се прибрал в къщи вечерта, видял, че Майло го няма. Сетил се, че се е върнал обратно при господаря си. Затова отишъл при обощаря. Майло, при теб ли е? Да, ето го. Сигурно много му липсвам. Дай му малко време и ще започне да те приема като свой господар. Главатарят взел Майло обратно и го дал на един от крадците за следващия ден. Майло преминал през всички членове на бандата, но всеки ден се връщал при обощаря. Всички разбрали, че отново са измамени. Започнали да спорят. Повече няма да ни разиграва. Ще го науча с този обощар. Крадците отишли в къщата на обощаря и изобщо не го слушали какво им казва. Сложили го в един чувал и решили да му дадат урок. Обощарят стоял тихо в чувала. По пътя минали покрай един храм. Един от крадците казал: Главатарю, много е горещо. Нека спрем за малко в храма. Можем да почакаме до вечерта и да свършим работата. Те го оставили отвън и всички влезли в храма. Той бил на върха на един хълм. Минал един свинар. Щом чул гласа на свинаря, на обощаря му хрумнало нещо и започнал силно да вика. Няма да го направя! Няма да го направя! Пуснете ме! Искам да си ходя! Свинарят чул виковете на обощаря и се доближил. Попитал го.
Я чакай, приятелю, какво е станало? Какво не искаш да направиш? Кой те сложи в чувала? Искат да ме оженят за царската дъщеря, но аз не искам да се женя. И защо? Да не си луд! Аз ако бях на твое място, щях веднага да се оженя за принцесата. В такъв случай ела и влез в чувала. Иди и се ожени за принцесата. Наистина ли? Разбира се, но първо ме пусни навън. Свинарят извади лобощаря от чувала и самият той влязъл в него. Обощарят го вързал, взел свинете му и се махнал оттам. Вечерта крадците излезли от храма, взели чувала и потеглили. Хайде да го хвърлим в калта! Това ще му бъде за урок! Крадците го хвърлили в калта и си тръгнали. Докато се връщали по пътя, срещнали обощаря и останали стъписани. Как се озова тук? Под калта има вълшебно място, което е пълно със злато и тези прасета го пазеха. С тях на помощ излязох и взех малко злато със себе си. Сега се връщам да нощувам там. Чакай! Заведи ни на това вълшебно място! И да не си посмял да пипаш от златото! Но аз... Не ми противоречи! Добре, щом настоявате? Бандата крадци с обощаря отишли до мястото. Ако искате златото, трябва да се завържете в чувала. Крадците направили това, което той казал. Обощарят ги бутнал всички в кълта и пуснал прасетата при тях. Ей, ти пак ни измами! Братко, пусни ни! Повече няма да те тормозим! Не ни оставяй така! Моля те! Крадците не спирали да викат, а прасетата ги ритали. Като видял това, обощарят взел да се смее и поел към дома. След това заживял спокойно и щастливо със своята жена.